отново ще гледаме нов епизод. Почваме. Краставици, домати, всичко, лук, чесън. Вече имам един познат. Вика, отстреляне нямаш. Викам, ракиите му запазят. Баща мамичка. Готов ли си? Много съм готов. Голямо мъкнене ще е. На кое? На товари. Хора, материалите за къщата пристигнаха днес и сега предстои да бъдат свалени. Ами извиня, че не мога да се качвам, аз съм първи. Здравейте, понеже не знам кой епизод вече сме на нашата къща, ще има много епизоди, сезони, томове и всякакви други неща. В момента сме на този етап, в който получаваме материалите за интериора и за екстериора на нашата къща. Тоест да придобие вече някакъв вид на хубава къща. И да не прилича на разградение. Да, сега малко е, нали? Не ми е готино, като идвам тук и не мога да разгранича кое е двора на къщата, кое е парка, кое е улицата. Няма ограда. Ние само рушим. Ние събаряме огради, сгради, стени, покриви. Но, тук са материалите, в момента ги разтоварваме. Имаме си мотокар, който е отзад. Това са материалите вече... Какво има тук? Може ли да преведеш на женската аудитория? Да. Ами тук има универсална реновираща мазилка, както виждате, Reno Plus се казва. Ще подпомогне старите мазилки, за да ги реновираме, за да ги направим като едно ново строителство. Това е идеята на Reno Plus. И след това има едно Reno Star, където са пак вид мазилки, шпакловки, чудо. Дрифт прави с мотокара, искам да снимаш. Това е незаконно. Да, общо взето, тук ще направим всичко възможно да реставрираме съществуващите мазилки, съществуващите пукнатини, дупки и така нататък. Тоест стигаме до ниво 0 и оттам нататък вече можем да започнем да боядисваме. И най-важното нещо, няма да има гипс картон. Да, ще имаме, да. Това, което аз не искам да имам. Допитахме се до специалистите. Специалистите казаха, че трябва да поддържаме някакъв естествен климат и гипс картона пречи това да се случи. И затова... Абсолютно. Избрахме дишаща мазилка, противоалергична, антиалергенна от Реофикс, варова мазилка. Който го интересува, може да влезне, да напише моделите и да разгледа какво точно. Ние сме се консултирали с специалисти от Реофикс, които ни съветаха точно кой определен модел да използваме за нашите определени нива на къщата. Първи етаж, втори етаж, вънка и така. Благодаря ти за изчерпателния отговор. Почваме с мотокариста, който каза, че има от 20 години опит. Къде имаш? Германия. Кафел. Съкъса и оплътнението и пада. И реално проблема е много глупав. В смисъл такъв, проблема е 200-300 лева, разбираш? Да, и след тези 2 дни ще дадем малко зор. Да, бе. Ти колко царевица сяда? Сигурно ще кажа, нали цена, после в Гърция ги намерих тези губички за 6 пъти по-евтини. Да, бе.
Това е, виж, хидрозолен, дълбоко проникващ грунт универсален, употреба като дълбоко проникващ. Това е след, примерно, за хидроизолация, да, след шпакловката. Ами, вместо да имаме отделно лепило, отделно шпакловка, тук е 2 в 1. В смисъл, тук има лепило и шпакловка. Ето. И общо взето съкращаваме работа на майсторите. Заповядайте на нашата строителна площадка. Започнахме да правим изолацията на нашия скъп дом. Общо взето започваме отвън навътре. Как е настроението? Ами да, добре настроено. Днеска е най-горещия ден. Аз исках да започнем да правим изолация на къщата, преди да стане горещо, но точно когато започнем да правим изолация на къщата, ще е 30 градуса и утре пак ще е 30 градуса. Просто невероятно. Късмета е с нас. Очаквах, когато е горещо, да сме вътре да работим, а когато е хладно, да работим вънка, но явно горещото ще е отвънка. Дружината е много интересна, между другото. Имаме един, който е 72 годишен, колкото дядо ми. В момента работи. Не мога да повярвам колко е жив, дано на неговите години да съм толкова подвижен и толкова енергичен. 30 години практика. А на колко си години? 72. Откъде взимаш енергия да работиш толкова много? До 40 години спортувах футболист и оттам ми идва всичко. Представяш се? Има 30 години стаж, аз съм на 26 години. Как е? И затова окото на нивела какво показва? Казва, че Я да го видим пак. е идеално. Ето сега. Идеално право. Мици, какво ти е мнението за младите да дойдат да живеят на село? Виж сега, щом имат желание и мерак за хубавото, всичко ще стане, но хубавите неща не стават бързо. Така или иначе, до тук като сте опрели, значи работата ще върви. В момента, както виждате, правят и инсталацията, по-скоро я довършват. Най-интересното нещо е, че аз не знам грам какво се случва, но ще се опитам да ви преразкажа. Както видяхте, вече имаме всякакъв тип материали, имаме 10 палета с някакъв стиропор, с турби, всякакви неща, които на една жена не са ясни, но важното е, че нещата се случват и аз имам контент за YouTube. Друго не ме интересува. Другата част Николай ще я проследи. Геннади, как се работи с Реофикс? С Реофикс се работи идеално, много добре. Шпакловката, лепилото е много добре. Всички материали са качествени, като майстор го казвам, че е много добър продукт. Ти колко години стаж имаш? Аз от 2002 работя. 22. Да. Цял живот. Почнахме с гипс картони от начало. Постепенно се развиваме, саниране, дограми. Бригадата са хора, които са познавани от много време, в смисъл в града. Града е малък и някакси много по-ме е кеф да работя по този начин, отколкото с големи фирми и в смисъл такива, които поемат целият процес на къщата и реално ти само даваш парите и не се занимаваш. Аз не искам. Аз искам всеки един момент от ремонта да го изпитам, да го усетя и да създам нови спомени. Това сега? Това е грунт дълбоко проникващ, да заздрави основата. Значи той по принцип се маже, трябва да се изчака и предварително се грундира всичките стени. И колко минути се чака по принцип? По принцип около 3-4 часа най-добре е да се грундира на другия ден. Нали? Да. Защото ти като си грундираш всичките стаи, вече на другия ден, като ще почне да се шпаклува. А разрежда ли се самия грунт? 3:1. Значи сега това го правиме, ще го изчакаме някъде 15-20 Добре, минути. и да направим едно примерно на тази стена от среща, ако искаш на сухо, без грунт. Сухо, да.
парче, да може тук да оставим, да може да се тегли, да се пробва, нали, какво. Даже това ще държим още едно за сухата, да са 2 парчета. Обратно, да влезне и това. Вънкашната изолация по принцип е по същия начин. Да, значи това, което в момента правиш, това в момента е с грунт, с мрежа. С грунт, с мрежа. Абсолютно. И това тук вече е... И това примерно после, защото... Без грунт. Да, без грунт. От една ръка няма да се изправи според мен. Трябва после да си го минеш. То работата ще покаже вече това нещо. Да, после трябва да се мине втора ръка да се изправи. Да. Въпросът е да видим... Нали, здравината и това най-вече. Да, защото разликата на якостта с грунт много трудно са маха, между другото. И това е без грунт. Пак е здраво. Така че някакси се застраховаш с грунда. Видите, хора, мале е. Пак го предвиди. Искам да ми кажеш къде е оградата на къщата. Честно да ти кажа, бат Весо мисля, че я продаде на вторище. Всичкото стана шок. Искат да правя селфи, кадро, правихме фото, така нещо. Много си годин си, много... като са ли боси, си ли... Викат откъде сте ти някъде работиш, бащата и майката и какво прави, вие бос ли сте, какво сте? Няма нито ограда. Това е истинската версия на разграден двор. Благодаря ти. Че добре си го направихме, бе. Хареса ли? Добре си го направим. Стиропорчето. Не се свидя. Материала. Така, да ви представя моят приятел Веско, Иван сам. Това е моето протеже, имаше един филм с Самуел Джаксън, така че... Твоята дясна ръка. Моя бодигард, дясна ръка и така нататък и така нататък. Това е момчето, което работи при мен от 15 годишен. А какво ще кажеш за Николай? Той какъв работодател е? Най-отговорния. Само да, къл без нищо да прави. Поне дава пари, цвич. Ако не даваше, вече да съм го отстранил. А затрупва ли да много с работа? Имало и такива моменти, дето ми се прииска с едно приятелче на име Стойчо Добрев да му начупим кофта. Що? Защото командва много, пък не помага. Кажи, кой ти е първият работодател в живота? Ти си? На колко години? На 15, мисля, че бях. И колко пари изкарват, не? За лятото над 5000 лева. Демек да разбирам, че голфа си го купил с тия пари. Да. Иначе ще го помниш хубаво, Николай. И аз съм му първия работодател и от тогава до ден днешен сме неразделни във всякакви проблеми. Екстремни ситуации. Екстремни ядене и пиене. Ядене и пиене задължително. Да. Но първо, преди яденето и пиене, беше работата, проблемите, ядовете. То мисля, че ни личи. Добре се справяме. Да. Ще сеем абсолютно всичко, но трябва да се обработи мястото. Най-напред да се изхвърлят тия отпадъци и да се мине с една фрезичка и почваме. Краставици, домати, всичко, лук, чесън. Чак оранжерия в течение на време сега. Има други напред неща, които трябва да се свършат. Така че Веско е тук, дошъл, защото той е много ключов човек за тази къща, за да стартира. Той беше първият, който разтърбуши цялата къща и изкара абсолютно всички стари неща от тук, включително някое друго желязо. Много заете, много хора, много бизнес. Работа, си е за работа. Да. Къде могат да те намерят? В Инстаграм. В Инстаграм. Бат Весо. Бат долна черта Весо. Там ще го намерите. Да има басейнче, зала за отдих, да си пием биричка, цаца, картофки да има. Порички да си пушим. Порички, разхищения. Да, във фитнеса ти няма да ходиш. Фитнес не, там работа няма там.
там където има работа, ти работа нямаш. Веско, ти знаеш ли, че ще има и PlayStation тук с наргиле? Ти защо не съм бил информиран? Да се задействам по-бързо да работя. Следващата кушия, след като направим външната изолация и след като направим вътре стаите, аз и ти, другари мои, започваме работа по хола. Ти как виждаш хола, доколко време ще стане и доколко време ще можем да си пуснем камината с тебе, да си топлим краката зимата? Кажи, че гроздобира. И там някъде към есента, трябва вече тук да се събуя обувки и да вляза. И да се настаня на дивана Версачи. Аз искам да знам след последното видео на тебе оборота вдигна ли се като работа? Даже падна. Базикам се, рейтинга се вдигна и даже мисля да купувам Golf 6 вместо 5. Значи дигаш стандарта. Да. Според мен Версачето в къщата ще ти е частно. Докато стане къщата и с тия видеа можеш да вземеш да удариш джакпота. Кога смяташ да се нанесеш в къщата? По принцип аз очаквам, че се нанесем в къщата още тая година, ама това са някакви много оптимистични прогнози в моята глава. Но ако трябва да бъда реалист, а не оптимист, сигурно ще ни отнема още няколко години, не като гледам с какво темпо се движим. Доволна ли си от мъжа си и труда, който е хвърлил по тая къща? Като гледаме това нещо на среща, не съм доволна. Как да съм доволна? Погледни. Това е плод на труда ми. Той буклук не знам от колко време стои там. Той хвана трева вече отгоре. Там най-вероятно сега на пролет ще цъфнат и някакви цвещчета. Ще отглеждам гъби там. Ами да. Предполагам, че ти вече отглеждаш гъби там. Може би заради това го държиш този буклук. Да. А как ти се струва като цяло цялата концепция, поредиците на къщата, на ремонт, приключението? Как ти се струва оверал, общо взето? Харесва ми, но аз съм изключително критична. Не снабдим майсторите с строителни материали. Да отвариш много и да падат някакви неща. Втора ръка. Да го предлагам, да го подготвим за мъжилка. Кога почвате да гладисвате? Ами, трябва да изсъхне, да го зачистим.